Здравейте, потребители на Vlog, аз съм Frozen и това е втория епизод на моето оцеляване. Така, сега продължаваме. Момент, някой ми пише по скайп. Така. Това е втори епизод. Както знаете, в първи епизод май, ако съм го рекорднал, ме убиха и сега спусна геймод за да дойда до тук. Така. Много ми спават. Така, сега събираме малко кол. Така. Така. Сега малко кол да съберем. Ето където съм умряла. Сега ще поиграм малко така, защото стана някой фейл. Да е там зомби спаунер. Връщам след. Тук съм. Сега момент. Тук що паузирах за да видя дали съм. Прегледах си епизода стария, да видя дали знаете за тия неща, но явно не съм рекордвал докато съм го правил. И тук имаше два спаунера, почти да е един до друг. Ето от тази страна е единия. Ето го. Да. 20 ниво. Ранкерка. Шотка. Така. Сам ще експлорваме. Книгата ми е Power 1 от Skeleton спаунера. Така. Iron. Фреймовете ми спаднаха до 20. Се оправих. Нищо. Нещо ми засича от време на време леко. Но нищо. Така. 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 Доста cool. Вече стак. Така. Доста cool. Тук е експорното, не съм експорното, но там. Винаги от полза. Ако някой знае кога излиза новата версия 1.5, да, 1.5, нека ме пише в коментарите. Така. Цяла съм. Няма нищо. Така че. Нека се качваме нагоре.
Няма ли леглане? Пардон, няма. Добро. Така. Трябва ми 12. Това е чаркол. Така. Значи тук са фермерски неща и дърво. Така. Хляба. Така. А тук са другите неща. Малко разпределение. Така. Много неща е. Аз ще остава всичко и си взема това, което ми трябва. Така. Значи, така. Така. Още един меч. Торчове. Това идва тук. И този айрон идва тук. Така. Сега ще пусна зоната. Ще взема малко храна. Така. О, снежен байом. Добре. Прасе. О, да, оставих. Така, значи в този епизод ще седна времето. Съжалявам, знам, че няма повече, само сега, защото не ми се чакаше. Няма да читвам повече. Само това беше. Да, напишете в коментарите кога излиза 1.4.5. Или тук. Така. Да, това ще смисъл, това няма да е от този епизод. Ще го довърша. Сега прекъсвам за малко. И да. И отново съм тук. Така. Сега ще погледаме малко насам. Някакво място за къща. Кравите са суит ли се? За момент. Гръмна крипър. Ще го правя. Трябва да хапнем. Добре, мога да спрятя. Така. Уит. Дано да се размножават. Но май кравите си останаха с уит. Защото ако е така, ще си направим ферма за крави. Ще е много яко. Да, супер. Значи, ще поразчистим тук. О, holy shit. Така, малко да поразчистим.
Ето тук ще им направим фермата. Временната ферма. Извън след малко. И отново сме тук. Така. Тук това място ще има фермата. Така. Да, в този епизод ще направим фермата. А в следващия къщата. Измислил съм я. Така. Принципно не обичам да живея много в Snow Biome, защото мраза да ми навали сняг по къщата. Но сега. Така. Добре. Сега. Тук почва. Да. От тук почва. Така. Ето тук. Оп. Ето така. Сега един торч. Това дърво как седи. Торч. Сега трябва да махнем този сняг. Малко да поправим. Не съм в много добро настроение днес, но трябваше да продължа клипа. В момента го снимам на следващия ден. Защото вчера ми излезна работа. И сега тази крава ще ни е първата. Ела тука. Така. Аз трябва да се направя някакъв път за да излизам. И ще си направя по-птичка. Или пък съм измислил нещо друго. Нека да направим още 18. Така. 24. Тук. То е това. Правим така. И го издигаме. Да не могат да влизат мобовете. Тая ферма е временна, да е. Няма да е така грозно. Или тук. И както е тази стена. Така. Така. Торч. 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 Сега, имаме една крава. Добре. Нека слуша торч. Сега правим си един фенс гейт. Един фенс гейт, да? И го слагам тук. Взимаме тази крава, която няма да може да се промъжи тук. Успя. И почваме да ги разлуча. Така. Това ще е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте. Дано клипът ви е харесал. И до следващия път.